Здравей! Ако гледаш това видео, най-вероятно вече знаеш, че за да имаш успех с Facebook рекламите през 2026, трябва да имаш много и различни креативи. Какво означава обаче това? Всъщност различните креативи са лостът, който големите брандове реално ползват, за да придобиват клиенти много по-ефективно и да скалират. В това видео ще ви покажа точно как ние ползваме нашата X-Ray Creative Targeting система и какво представлява и как може да я приложите и вие във вашия бизнес, за да скалирате по-успешно. Най-вероятно сте го чували много пъти, но в момента креативът е таргетирането в мета. Отдавна вече не кликаме бутони, за да таргетираме хората, а реално създаваме реклами, които да привлекат вашата идеална аудитория. И в следващите няколко минути ще ви покажа точно как. Сега, преди да започнем, най-вероятно причината, поради която сте тук и някои от проблемите, които сте виждали във вашия бранд, са следните. Или в момента вече правите продажби, но в момента, в който скалирате и вдигнете бюджетите за реклама, нещата се чупат, цената на поръчка се вдига, ROAS-ът пада. Другото нещо, което много често се случва е, че просто не може да намерите нови креативи, които да работят. Има някакви стари реклами, които са работили или продължават да работят. И в момента какъвто и тест да пробвате, не работи и изглежда, че не е толкова успешен, колкото предишните. Или тотално не може да намерите никакви нови креативи, които да работят. Ако попадате в някои от тези ситуации, това видео е за вас. Сега, да започнем. Това познато ли ви? Това е разбирането на много маркетолози и на много агенции в момента, да, все още, за Creative Diversity, за различни тестове или различни реклами. Всъщност, това в очите на Мета от няколко години вече наред са 5 едни и същи реклами. Нищо, че си сменил фона или модела, или си сложил оферта, или си сменил заглавието, или всичките заедно, а реално креативът е един и същ. Ако го разпознаваш това и виждаш подобни неща в твоя рекламен акаунт или в това, което агенцията в момента пуска и тества в кавички, всъщност трябва да гледаш това видео до края, за да разбереш какво реално означава Creative Diversity. Заедно с примери, ще дам реални примери за този бранд за серум за коса, но това може да се приложи за всеки един бранд. Ние сме управляли вече над 10 милиона рекламен бюджет с над 4,7 доказан проследим ROAS в над 25 ниши в България, в Европа, в чужбина, в САЩ. Така че това е доказана система, която работи без значение нишата, без значение нивото на бюджета и без значение къде и кой таргетирате. Така, каква е основната концепция? Основната концепция е, че винаги трябва да започваш от това на кого говориш, да имаш ясна представа и разбиране за това кой е твоят идеален клиент и колко различни идеални клиента можеш да създадеш, какво искат тези клиенти, на какво ниво на осъзнатост са, каква е пазарната наситеност, което е супер важно и реално ще покажа пример и ще обясня различните нива на осъзнатост какво означават и различните пазарни наситености какво означават и ще прегледаме заедно какво значи различен ъгъл и какво значат различни формати за креатив. Всичко това реално ще ни даде неограничени идеи от креативи, без значение дали са статични реклами, дали са анимирани VSL, дали са UGC тип съдържание и видеа, дали са Founder Style видеа. Това е система, която работи без значение с какви инструменти разполагате често за креативи. Първото и най-важно нещо е да знаем кои са нашите аватари. Сега, последните, може би, няколко месеца сме направили 100 одита на онлайн магазини в България и сме говорили с 100 различни собственици на онлайн магазини, с най-различни брандове и много често начинът, по който дефинират аватарите е на много повърхностно ниво. Всъщност, трябва да се навлезе много в дълбочина. Като таргетирате определен аватар, трябва да знаете каква е сегашната им ситуация, какво е желанието им състояние, какво са пробвали, каква ще е трансформацията, когато си решат проблемите,
какви ще са ползите за тях, когато решат проблема, какво ще кажат хората около тях, които ги познават, когато видят, че са решили проблема. Това е нещо, което много брандове пропускат и това е така наречения third party validation. Много често хората се интересуваме много повече от това как изглеждаме в очите на другите, които познаваме, особено в очите на хората, за които ни пука. И това може да е огромен мотиватор, за да направиш някаква промяна, за да решиш някакъв проблем, който имаш. И там идва и съответно вашият продукт и как се позиционира и съответно какви са мотиваторите и блокерите, за да пробват вашия продукт. Втора стъпка, много важна. Трябва да дефинираш ясно и точно какви са масовите желания зад аватарите. Това е точно емоционалното гориво, което кара хората да вземат решения за покупка на каквото и да е. Всички ние се движим от определени желания, от определени мотивации и когато нацелиш ясно и точно каква е мотивацията на твоя идеален клиент и го презентираш под различни формати, различни ъгли, като реклама, шансът да не работи е по-скоро нулев. И сега ще ви покажа точно как да рекламирате на различните клиенти, различните аватари, чрез познаване на тяхното ниво на осъзнатост. Или напросто казано, да ги срещнем където са те в момента. Това е един от подходите, който не виждам да се използва много често от много маркетолози, от много брандове. Супер много брандове рекламират основно на хора, които вече знаят за продукта или дори са били клиенти. Но всъщност това е първо най-малкият сегмент от пазара, това са най-малко на брой хора и да, по-лесно е да продадеш на тях, но в един момент това, което се случва е насищаш пазара с креативите, с рекламите и меседжинга, който имаш в момента и се чудиш защо, като почнеш да дигаш бюджета на рекламите, които работят в момента, изведнъж те спират да работят. Това е защото започваш да навлизаш в по-студена аудитория или така да го кажем хора, които не са толкова наясно с различните решения, не са наясно, че въобще имат проблем или ако знаят проблем, не са наясно какви са различните решения и съответно трябва да ги придвижим по така наречената фуния. Сега, кофти истината е, че колкото по-неосъзнати са клиентите, толкова по-трудно е да продадеш и ти трябват повече умения, за да им продадеш, но плюсът е, че пазарът изведнъж става много по-голям. Това са много повече хора. И затова е супер важно да можеш да рекламираш на тези хора и да създаваш реклами, които им говорят според тяхното ниво на осъзнатост. Ако до тук всичко има логика, супер. Ако не, реално в описанието ще оставя линк към презентацията, за да може да влезете, да се разглеждате, когато прецените и да вникнете в дълбочина в това, което казвам. Но това е точната система, която ползваме с всички брандове, да ги скалираме до 6 и 7 цифрени обороти понякога на месец и да излезнат в Румъния, в Гърция, които пазари решат да отворят. Интересното тук е, просто за да мина набързо през различните нива, максимално осъзнати това са хората, които са ви вече клиенти, те се интересуват единствено от добра оферта. Тези, които осъзнават продукта, вече знаят за вашия продукт, но все още не са го пробвали или знаят за други подобни продукти. Тези, които осъзнават решението, най-вероятно разглеждат освен продукти като вашият, но и други типове решения, които могат да не са свързани. Като пример в случая за този серум за коса, може да разглеждат различни процедури за сгъстяване на косата, против косопад, могат да разглеждат различни хранителни добавки, могат да са чели за най-различни диети, които могат да спазват и това всичко са неща, които вие трябва по някакъв начин да изпъкнете чрез формата, който ползвате за реклама, за да могат хората да си направят заключението защо е по-добре да ползват вашия продукт. Когато хората вече осъзнават, че имат проблем, най-важното нещо е реално да изпъкнем конкретния проблем, който те осъзнават. И когато говорим за неосъзнати, тогава трябва да образоваме аудиторията за различните проблеми, които може да съществуват и съответно там е доста по-дълъг buyer journey-то, но пък и пазара е много по-голям и затова е важно да имате реклами за всяко ниво на осъзнатост, за да може да предвиждате хората по фунията. Следващото нещо, което е супер важно и много хора въобще не взимат предвид, е пазарната наситеност. Ако погледнем тези нива, ниво 1, ниво 2, ниво 3 до ниво 5, когато вече пазарът е най-наситен, с всяко ниво
броят и качеството на опитът на вашите потребители с конкретния тип продукт и ниша става по-голямо. Тоест, на ниво 1, единственото нещо, което е достатъчно да направите с рекламата е да кажете имаме Хикс продукт. На ниво 2 вече трябва по някакъв начин да изпъкнем как този продукт е по-добър от останалите такива продукти. На ниво 3 вече трябва да навлезем и в различните механизми, т.е. тук имаме механизъм заедно с продукта. На ниво 4 най-често вече трябва да има съществуващ механизъм и вашия продукт да има по-добър от този механизъм по някакъв начин. Ниво 5 е най-трудно. Това е когато вече повечето хора са пробвали много различни продукти, имали са доста опити, много често и негативни с продукти, които казват, че правят нещо, но не го правят. И това трябва да се вземе предвид. И трябва да имате предвид че по всяко едно време вашите идеални клиенти се намират в различни нива. Тоест, в зависимост от това колко са пробвали и какво са пробвали, те ще бъдат на различно ниво на наситеност на пазара. И тук идва вече, когато знаеш кои са ти идеалните клиенти в дълбочина, когато знаеш какво е тяхното ниво на осъзнатост и каква е наситеността на пазара, вече мога да започнеш да умножаваш реално с ъгли и формати. Ъгълът е начинът, по който презентираш всички тези неща. Форматът е по какъв формат представяш информацията. Тук сме дали само няколко примера на различни ъгли и различни формати. И когато успееш да направиш всички тези неща, успешно се получава ето това. Пример за различни аватари, различни ъгли, различни формати и различен резултат. Както виждате, това не значи, че трябва рекламите да не са on-brand и да са грозни и така нататък. Напротив, пак може да спазвате брандова идентичност, но да правите много различни формати. И тук може да видите много точен пример как това нещо го прилагаме конкретно. Нито една реклама не изглежда по същия начин като друга, въпреки че визуалната идентичност е горе-долу еднаква. И когато пуснете този микс от различни креативи, според различно ниво на осъзнатост, различна наситеност на пазара, различни формати, ъгли, различни аватари, когато ги пуснете на реклама, реално Мета има инструмент, с който да таргетира хората в различните фази на покупка. Тоест, по всяко едно време Мета знае много по-добре от вас. Това трябва да си го изчистим много по-добре от вас или от нас, кой да таргетира с кой креатив. И за това е супер важно да имате всички тези неща ясно разписани и готови като процеси. И е най-важното нещо, когато става въпрос за скалиране. Защото вече всеки един креатив ще таргетира нова група хора и те ще се предвиждат по фунията от неосъзнатост до това да ви станат клиент и да може да им пускате оферти, било то сезонни оферти, черен петък, коледни, в зависимост от продукта си, има маркетинг, календари и активности, които могат да следвате и винаги да захранвате фунията, а не да чакате, сега ще дойде черен петък и ще направим продажбата цялата година. Въобще не е нужно това нещо. Реално по този начин се постига обем. Най-лесното нещо, което може да направите, и това е нашата система, която винаги стартираме с нови партньори, е системата 5 по 5 по 5 по 5. 5 аватара, 5 нива на осъзнатост, 5 ъгли и 5 различни формата. И така изведнъж от 20 на 50 реклами може да направите 625 уникални креативни комбинации. И да, наистина е нужно да пускате страшно много креативи. Просто машината работи по този начин и ако пускате или с вашата агенция пускате тук 8 картинки, които са сравнително еднакви, като примерите, които показах в началото, пускате 8 картинки на месец, просто конкуренцията ще ви заде с парцалите. Не определям аз правилата. Как изглежда пълният модел от край до край, с примера, който имаме за серум за коса, може да видите как изведнъж от просто един продукт на повърхностно ниво, който много често хората си мислят, че имат един аватар, а реално може да стигнете до неограничен брой реклами. И виждате, когато имате различните аватари, които информират различни желания, масови желания, и когато ги филтрирате по ниво на осъзнатост и наситеност на пазара, наистина може да достигнете до един обем от креативи, систематично
а не като ми дойде музата. Това реално е система за креативност, която ние следваме и всички наши креатив стратези ползват и я даваме и на нашите дизайнери, я даваме и на брандовете, за да могат да са наясно как работи мета в момента и кое реално носи резултати, а не просто ще тестваме нещо или ще пускаме реклами, както беше преди, може би, 6 години, 2019, когато дойде iOS 14 и стария модел на мета, където мета беше таргетинг система, вече се обърна към креатив система. Така че това е точният начин и нашата X-Ray Creative Targeting система в 5 стъпки, които ще ви дадат стотици различни идеи за креативи. Дефинираш 4 до 5 точни аватара в дълбочина, не просто демографски. Дефинирай кои са масовите желания, филтрирай посланията на база ниво на осъзнатост, позиционирай твърденията според пазарната наситеност и умножи всичко това по всичките възможни ъгли и формати, за да получиш брутален обем от креативи и въобще да удавиш конкуренцията с реклами. Това е начинът, особено когато това се комбинира с страхотна икономика на продукта и знаеш конкретно цифрите, колко ти е таргет цена за придобиване на клиент, колко са ти repeat purchase rate, какви са ти маржовете, за което имаме калкулатор на сайта ни. Като комбинираш тези две неща, изведнъж успехът и скалирането на бранда спира да бъде мистерия и късмет и муза за креативност, а става реална система, която може да изпълняваш стъпка по стъпка, всяка седмица, всеки месец, без значение от сезона. И това са реално неща, които са в контрол на вашия бранд, а не просто пазара определя и това е сезона и така нататък, което сме го чували и много собственици са ми го казвали, като са опитали да решат проблеми, които са имали с скалирането, с рекламите, с резултатите, билото с вътрешен екип или с агенция. Оправдание, че в момента такъв е пазарът, мета са направили проблеми, не знам си какво. Всъщност не. Всичко опира до липса на доказана система. Сега, знам, че е супер много. Всъщност на сайта ни имаме страшно много безплатни ресурси, които може да видите. Ако искате да ви помогнем с това нещо и да видите дали реално вие имате също Creative Diversity или по-скоро пускате горе-долу едни и същи креативи, затова не мога да скалирате, може да ги се запазите час за безплатен анализ на мета рекламите с мен или с някой от моя екип и ще видим по какъв начин може да ви помогнем да достигнете реално успехът, който трябва да имате с мета реклами.